всички. Това е моят канал. И това е нашия канал всъщност. И тъй като няколко клипа вече снимаме в този канал, искам да ви кажа, че на ОПА, без да искам, пуснах едно видео, искам да ви кажа, че в този канал, когато направим 20 абоната, когато направим вече пълните 15 абоната, ще има giveaway. Така че приготвяйте за този giveaway. Аз ще направя или мимо. Ще направим giveaway специален клип, в който ще направим специален клип, в който обясняваме всичкото giveaway, такива работи. То да. И благодаря, че гледахте тези клипове. Всъщност това е рекорд. Това е просто огромен рекорд на 11 видеота, плюс това 12, 10 или 11 вече абоната. Това е рекорд. От самото начало получихме към 2 абоната, тъй като се абонирахме от нашите стари канали. И после вече започнахме цялата ни кариера. Така че моля, абонирайте се и това ще е за клипа. Чао!